Бързам да ни разкажеш как започна работа с Екон. С Екон започнахме работа преди година и половина вече, когато стартира и нашия онлайн магазин по повод на това, което правим. Продажба на материали за хоби и приложни техники, насочени основно към нашите фенове и хора, които желаят да се занимават с тези дейности. Онлайн магазина ни е направен с интегрирания модул на Екон, при който много лесно в процеса на оформяне на поръчката клиента вижда цената на куриерската услуга, която ще му струва до адреса, избира метода на доставка, дали това да е до конкретен адрес или да е удобен за него офис на Екон, включително и дори да не знае къде са разпределени офисите на Екон, те наистина са много. Този модул наистина е доста практичен, удобен, спестява доста време и труд за подготовка на товарителниците, тъй като те се генерират автоматично и в повечето случаи, когато няма нужда от намеса в редакция на поръчка, нещо предоговорено с клиента, товарителницата автоматично излиза и ние просто залепваме. С какво нашите услуги са полезни на бизнеса и за вашите крайни потребители? Полезни са с това, че наистина клиента е спокоен и уверен, че ще получи пратката на време, или че когато е гарантирано, че ние сме го информирали, че сме изпратили, експедирали пратката предишния ден, той знае, че на следващия я получава, поне за повечето населени места в България. В крайна сметка за мен добрият куриер е незабележимия куриер в най-добрия смисъл на думата и цялото ми уважение към труда на всички, които работят в Екон. Тоест, куриерът трябва да е точен, на време, дискретен. Аз мисля, че с куриерите на Екон притежават тези качества. Ако трябва да ни опишеш хората на Екон? Тук ще бъда емоционална. Наистина не ми се е случвало до сега, като че ли в комуникацията ми с други партньори, фирми, било то доставчици, наши клиенти и въобще хора от бизнеса, толкова много хора, работещи в рамките на една организация, на една компания, да са точни, коректни и винаги любезни и усмихнати. Това го казвам съвсем искрено, защото с толкова различни хора от Екон говоря по най-различни въпроси, хора, които изобщо не познавам, те винаги са изключително любезни и коректни. А в тази връзка няколко думи за обслужването на вашите пратки? Конкретно. Предвид спецификата. Да, не мисля, че имаме забележки. Ние грижливо опаковаме продуктите си. В крайна сметка, важно условие, разбира се, но и вероятно и отношението при транспорта и при преместването от едно на друго място на самите куриери на Екон с грижата на добър стопанин. Би ли споделила рецепта за успешен онлайн магазин в България? Едва ли мога да давам рецепти като майстор-готвач, тъй като не се смятам за такъв, т.е. опитът ми все още е малък. Както казах, вече на година и половина е магазина, но работим активно и смятаме, че от гледна точка на това, което ние се опитваме да правим, то се оценява от нашите клиенти. От гледна точка на това, какво е бъдещето на онлайн търговията изобщо, смятам, че се разрастват в доста бързи темпове. Въпреки, че на територията на България все още има така едно, не би го нарекла консерватизъм, по-скоро недоверие от страна на потребителя. Дали това, което вижда на екран е това, което си мисли, въпреки да речем, че търговецът се е постарал да даде необходимите обяснения. В тази връзка имали ли сте някакви нестандартни указания към вас, които трябва да изпълни куриера? Имали сме различни случаи. Имали сме случаи дори, в който клиент след като е отворил, възползвал се от услугата, която Екон в момента предлага, да се отвори пратката и в продължение на около 15 минути да бъде разгледана.
той не си е взел пратката, нали, не е получил пратката, тъй като се е оказало, че въпреки, че ние сме обяснили добре в сайта продукта, той не е оправдал очакванията му. Той си мислил, че ще получи нещо друго. В този случай тя просто не вязва в разпореждане да бъде върната при нас. Това е след като пратката е вече при получател. Точно така. А дали не би било удобно за вас да разпоредите тези условия преди изпращането й? Тоест да ги анонсираме предварително. Точно така. Провокирате във връзка с предстоящи услуги, които ние ще пуснем за удобство на електронните търговци и на крайните клиенти, разбира се. Разбирам. Може би това наистина ще даде една по-голяма увереност и свобода от страна на потребителя, да е спокоен, че той ще може да направи теста, пробата, да види продукта на живо и тогава да прецени дали това е продукта, който оправдава, нали, неговите очаквания и ще е предназначен за функциите, за които той предварително го е замислил. Тук даже ще подскажа, че е възможно в скоро време той и да избира, освен да направи преглед и тест, да може да избере от няколко продукта. Как се струва тази идея или това решение? Звучи ми добре, това разбира се ще осъзнава избор на самия клиент. Именно. Тоест той, примерно, вероятно имаш предвид, както ние продаваме боички, акрилни бои, но на екран трудно може да се види и да се прецени винаги. Настройките на екраните на различните компютри са различни. Да, браузърите са много. Да, точно така. Трудно може да се прецени цвета точно. Дали това е цвета, който е необходим на клиента, той може да поиска. Вероятно това имаш предвид. Точно да така, поиска, точно така. да го изпратим това червено и съседното червено, за да може да прецени от двата кой му е нужен. Това категорично смятам, че ще даде възможност клиента по-лесно да вземе решение да направи поръчка. Да не се чувства спиран от неяснота, от въпроси, които въпреки контакта дори с нас, било по телефон или имейл, не винаги могат да придобият реална представа за продукт, да дадат достатъчно информация. В тази връзка очаквате ли някакви други полезни решения от ЕКОН в областта на логистиката? Подсказах малко. Нещо, което ще бъде полезно за вас и крайните потребители. В крайна сметка, взискателните клиенти са наши вдъхновители, така че... Имаш предвид предварителното анонсиране? Да, тези неща, които споменах за, да речем, избор, за възможност вие като електронен търговец да разпореждате предварително към нас всички възможни решения. Да, това ще бъде още едно допълнително удобство. Ако можете да предоставите към нас всички указания, още преди изпращане на пратката. Това е важно, независимо по този повод сещам и това, че освен указанията, които ние бихме могли да дадем към за да бъде куриера дискретен и да нямате безпокойство след това от страна на куриера. Това, което пропуснах да кажа, че и в момента това, което е в интегрирания модул и ние реално го ползваме, е фактът, че когато клиентът отправи поръчка към нас посредством своята регистрация, той, разбира се, в тази регистрация посочил имейла, който е задължителен атрибут, той получава информация за движението на пратката си, освен по СМС, на СМС, по телефон, да, но той получава и с помощта чрез автоматичен имейл, който получава от системата на ЕКОНТ. След като ЕКОНТ е приела в офиса подадената от нас пратка. Да. И нотификацията е удобна, защото последствие имейла може да се ползва. Удобна. Тя всъщност ни спестява нашата грижа ние да подаваме този имейл. Независимо, че ние сме се чули с клиента, всъщност наистина въведохме като практика телефонното чуване с клиента, потвърждение, след като получим поръчката на сайта ни, след като бях на един семинар, който беше организиран точно от твои колеги в Русе, на който присъстваха, семинара беше по повод точно на електронната търговия и на него присъстваха лектори с опит в това отношение и те ни посъветваха, независимо, че администрациите на сайтовете са ви направени така, че те са модерни, удобни, полезни, независимо от имейл контакта с клиента. Най-добре е живия контакт.
по телефона. Бизнесът Така че за това хора. беше наистина полезен този семинар за мен. И така. Всички указания ще бъдат възможни от страна на електронния търговец към нас, за да бъдем още по-удобни на потребителите. Чудесно. Или благодаря за този разговор. 2 думички само, пожелания за предстоящите празници. Ами, разбира се, какво да си пожелаем? Най-вече здраве, усмивки, много успехи, много настроение, което да продължава така да ни води в съвместните ни отношения.